Това видео не е реклама. То е напомняне, съвет, че когато нещо звучи прекалено хубаво за да е истина, най-често не е. Понякога си мисля, ако фалшивите обяви бяха хора в Инстаграм, всички щяхме да живеем в пентхаус с изглед към морето, ама в люлин. Нека ви кажа една тайна. Всъщност не е тайна. Има много брокери, както има много риби в морето. Затова трябва да бъдем внимателни с кого работим. За да не чувате оправдания, те току-що го продадоха и елате да ви покажем същия, само че 5 квартала по-нататък, за да не ви губят времето и за да не си мислите, че всички са такива, просто работете с един брокер. А сега слушайте внимателно. Истината е, че фалшивите оферти вредят не само на вас. Те вредят и на брокерите, които искат да си вършат работата професионално, открито, с отношение, доверие и професионализъм.